предстои връчването на годишните награди на Българската федерация по таеквондо ITF. Добър вечер. Сега казваме на британския спортен коментатор Грант Уотермен. Той е известен съдия по бойни спортове, международен коментатор и водещ на събития. Работил е по стотици събития, в това число на UFC, Pride, Bellator, Cage Rage, Cage Warriors. Неговият глас чуват и феновете на бойните спортове в професионалните гала вечери на Сенши. Кой е най-добър спортист при мъжете, при жените, треньор? Също сега ще разберем, господин Уотерман, вие сте. Любомир Бакалски. Любомир Бакалски е трикратен световен шампион в категориите индивидуално спаринг мъже 71 кг, отборно специална техника мъже и отборно спаринг мъже. Трикратен европейски шампион в индивидуалното спаринг мъже 71 кг, отборно специална техника мъже и отборно силово чупене мъже. Европейски вице-шампион, шампион при отборно спаринг мъже и бронзов медалист при самозащита мъже. Любомир Бакалски обаче участва на турнир в чужбина и затова неговата награда ще бъде взета от Александър Шишков, който е представител на федерацията. Господин Шишков. Благодаря. Няколко думи, ако желаете да кажете. Благодаря от името на спечелилия. Много успехи още, благодаря ви. При жените сега. Катарина Бечева. Тя е световен вице-шампион в категория индивидуално силово чупене жени, европейски вице-шампион при индивидуално силово чупене жени, европейски шампион в отборно силово чупене жени и има бронзов медал от Европейското първенство на отборно спаринг жени. Нашите състезатели са на Европейската купа в Сърбия, затова и призовите им ще бъдат взети отново от господин Шишков малко по-късно. Така че отново благодаря. А сега продължаваме с най-добрият треньор за 2025 година. Амалия Колева. Амалия Колева е част от селекционния щаб на националния отбор по таеквондо IDF за сезон 2025. Тя участва в подготовката и подбора на състава за Европейското първенство в Талин и Световното първенство в Езоло, като подпомага техническата и тактическата работа с отбора. Нейният опит като многократна световна и европейска шампионка се отразява в детайлната и работа с състезателите, както и в повишаването на общото ниво на подготовката. Колева допринася за организацията, анализа и треньорската координация по време на лагерите и шампионатите, което я прави стойностна част от националния щаб през 2025 година. Отново тук господин Шишков ще предаде и нейната награда.